Тони, не се заяждай с баща си. Признай си, че Да ти си пръзна. призная, че съм пръднал, така ли? Хай сега, всичките чухме. О, значи при този шум ме чухте като пръднаха, когато Румен се насра, не го помирисахте. Майко, винаги съм очаквал, че може да ме запоставиш пред гостите. Това е в твой стил. Но ти, татко... Синко, няма нищо лошо да си признаеш, че просто си ял нещо развалено. Да си признаеш, че едва не се насрал, бе, Я лайнар. себе майката, бе! Бастун! Я си признай какво беше станало, когато имаше разстройство и си беше насрал чорапите и с татко те намерихме по белите плочки по следите, как се беше скрил в килера. Да се бях насрал тогава, нямаше да ми мерите на главата, да ви заеба буклуците нещастни всичките. Да ви го набие кон, да ви го набие дано. Стига си ревал толкова, бе, надуни гори. Не ми казвай какво да правя, бе! Изкофел тапир! Значи смяташ, че тук не мога да се отмерише, понеже съм пръднал. Тогава и сега ще проветрим веднага. А са влиза ли въздух, а? Ти се успокой, се може да... Влиза ли въздух сега, бе? Лайнар, такъв цяла вечер правиш сцени с присъщото шамара най-накрая. Аре, бе, аре, давайте, бе! Аре да се биеме! Аз и ти долу пред блока! И да им покажем на съседите, на кой са му по-мръсни гащите. Знаеш ли как смърди хола, когато се прибираш от работа? Дъртофелник скапан! Тук всичките стаи миришат обществен кенеф, аз излизам. Къде хукна сега, бе? Върни се тук, Ей, бе. само няма да викаш след мен, защото ако се разбеснееш, ще натикаме там зад шкафа, виждаш ли го? Ще ви пикам на културата и образованието, дърти измекяри. Тонка! Мамка му, някой друг е бил. Радке, не се ядосвай.